Днес предстои да поговорим по една много интересна тема, от която според мен не само дамите, но и мъжете се вълнуват. Темата е свързана с цветовете на 2017 година и това как ни влияят те, въпреки че може би ние не усещаме и не осъзнаваме, но пък подсъзнателно избираме цветовете, които да носим. При мен е моят гост Мариана Аршева, с която ще поговорим повече за модата като цяло, не само в България, но така и в световен мащаб. Здравей, добре дошла. Здравей, Ина, много се радвам. Благодаря за поканата. Такава чаровна и положителна водеща. За мен е удоволствие. Благодаря ти много и аз за това, че ще поговорим за една тема, която често не обръщаме внимание, но по някакъв начин тя влияе според мен на контакта ни с отсрещния човек, с който общуваме и въобще на общуването и възприемането на това как другите ни приемат. Това е много важна тема, защото твоят стил на живот, това е твоята визия. От друга страна, това е твоето отношение към околните и към самия себе си. Как си облечен, ти показваш по този начин някакво отношение. Не случайно казва, подрехите посрещат, по ума изпращат. Да. Аз смятам, че много хора сутрин, преди да тръгнат на работа или на парти вечер, се замислят, стоят пред огледалото и си казват какво да облека, какво ми прилича. Но може би това е подсъзнателно. Може би те не следват каква е модата или какви са световните цветове, защото ти ме попита за цветовете. Цветовете са различни. Примерно, според Световният институт Пантон, цветът сега на тази година, това е зеленото, грин, ментата, по-скоро, цветът на спокойствието, цветът на раждането, на светлината. Затова в детските стаи казват, че е хубаво да е в резеда, в зелено атмосферата. Не тъмно, не наситено, а светло, приятно, да. За окото, галещо, като светлина, като полъх. От друга страна, от 28 януари започна китайската нова година тогава. Беше според китайският зодиак, ние сме в годината на петела. След като е годината на петела, означава шарките на петела са най-актуални. Ето примерно, ти си с, да, затова с шарки като петела. В твоя чест се облякох с тези цветове. Но какво означава шарките на петела? Те казват така, от жълто до кафяво до златно. Това е за тях гамата. Като почнеш от жълто, може да е от яркото, преминаваш през пепелно, златно, горчица, шоколад и вече истинското злато, златото като цвят на лукса. Не случайно в едно мое интервю императора на модата, така го наричат Валентино, каза: златото е цветът на целият 21 век, защото с каквото и да си облечен, ако има нещо блестящо на теб, ако има нещо златно, ти ще бъдеш актуална. И може би тук е момента. Може да се каже, че дори ще привличаш погледите, защото ще привличаш, светиш. Да, който иска, ще привлича. Както ти казваш, ще привлича по този начин погледите и ще се чувства, може би, по-особено, с по-преповдигнато настроение. Аз сега не съм с някакви златни накити, бижута. А, ето го и дефилето. Това е дефилето. Ето го и това прословото дефиле, на което ти присъстваш. Да, разкажи малко повече за атмосферата. Ако покаже редактора, това е от моя екип снимано. Тук са Top of the Top, най-известните манекенки. Вие ще ги видите, познавате ги. Първат най-отпред върви Адриана Скленарикова и останалите имам си място на това дефиле. Това е ревюто на Валентино в Лувъра, където той показва една колекция, заредена с много злато. А ако забележите, целият подиум е златен. Подиума е златен. Да. Златни са аксесуарите, коланите, бижутата, част в златно покритие красиви на манекенките. Много, да. Много красива Ние сме колекция. Седнали на такива седалки, които правят асоциация с златото. Поканите, които ни бяха изпратили предварително, аз там съм с предварително изпратена покана от Валентино, бяха поръсени с златен прашец. Когато пипнеш поканата и остават по пръстите, да, такива малки, финни, значи, линейки. Целият акцент за целият нов век, за 21 век е златото. И не случайно след твоята покана аз реших вчера да си направя труда да погледна какви, да, са за 2017 година. Отново присъства златото, но примерно за пролетта колекцията му е основно в бяло, мента, дори видях и бебешко розово. Независимо, че световните, нали, стилисти цветове не пише за бебешко розово, той слага такива цветове. Виждаме в момента, нека малко да коментираме това, което виждаме като част от ревюто. Златните бутуши, може би повечето дами не биха се осмелили, но ето, че пък той внася нещо по-смело като избор и в същото време изглежда много, много стилно. Златния бутуш. Интервюто, може би те ще го пуснат сега. Какво казва той? Нека да пуснем да чуем малко от звука. Говори за българките, за красивите българки. Изключиха го. Нямаме звук, но пък разкажи ни какво ти каза той, какво сподели. Той казва, че българките са едни от най-красивите жени на света, че много иска да дойде в тази страна. Той така казва, иска много да дойде в тази страна,
да я видя, защото неговата муза дълги години е принцеса Росарио, може би знаеш. Да. Аз нощи бях на една чудесна презентация, на една от снахите пак на Негово Величество цар Симеон, само че другата му, принцеса или княгиня на български, български нали, княз, княгиня, да. Световен мащаб принц, принцеса, Мириам, която показа колекция бижута за 2017 година. Тя е повлияна, тази колекция, отново беше в злато, скъпоценни камъни и сребро. Значи ето, и в бижутата за тази година водещи стилисти се ръководят пак от тези тенденции. Също камъните бяха най-различни. Четири за камъните, аз не съм астролог, да. Просто мога да кажа какво съм прочела. Всеки камък ни влияе, въпреки че ние не обръщаме особено да, внимание. Да, но ето, примерно, четири за аметиста и за топаз за тази година. Като нали, топаз, два вида топаз, но най-вече те препоръчват според хороскопите, нали? Тъмно-синия и синьото в различните нюанси на топаза. Може би като един завършък от миналата година или миналата година препоръчваха да. Според Пантон, според скалата на Пантон, синьото. Искам обаче да се върнем, понеже все още виждаме кадри от това да, голямо, тук, грандиозно тук, ревю. Тук е уникално. Лувъра показва се, ето аз там имам място, ставам, мятам от публиката, което беше голямо емоция. Да, емоция около да мен. Стоят принцеви, принцеси, крале, кралици. Да. И ето тук съм на самата сцена. Позволиха ми да стъпя на сцената. Представяш, казах, аз съм от България. Моля ви се, казах, принцеса Росарио, аз съм от България, българка, тя е музата на Валентино. Мога ли да стъпя на сцената и си направя анонс? Ли? Казах, естествено, щом сте от България. Какво усещането? Била си на български ревюта, разбира се. Ние сме една много малка точица от модата като цяло в световен мащаб, според мен. Учим се, правим крачки в това да се развиваме, но все още не сме достигнали това ниво. С такова ръви, което видяхме току-що. Да кажа това, което мисля лично аз. Абсолютно. Когато лично, да. Отидох в Париж на тези дефилета, ревюто, нали не едно дефилето, да. Те са много. Пако Рабан, Валентино, Сони Рикенл, Жан-Люк Амслер, Елиса Ап, Гаспар Юркевич, Тълборо, но и други, и други, и други. Аз бях единствената българка. Няма друг, никой от България на тези ревюта, които споменавам, не е бил, никога не е бил. Страхотно удовлетворение за мен самата, защото аз предварително съм си пуснала CV-то, тези хора са видяли, прочели какво съм изпрачила за себе си и са ме приели. Те са ме приели, защото има една листа за журналисти, на която ти казва, да, одобрен си, можеш да присъстваш на тези ревюта. После отиваш на тези ревюта и по една или друга причина те избират точно теб за интервю. Не като тук. Идват тук световни звезди. Стават, да, идват световни звезди, обаждат се в 2-3 телевизии, правят се спонсорите реклама на концерта, да кажем. Двама-трима журналисти отиват, правят интервюто и казват, аз направих интервю с този. Ама отиди в чужбина. Отиди там да те изберат, където са 100-200 журналисти, камери. Аз не знам дали ще покажат нали, случая вашите редактори. Снимат стотици камери. Стотици камери. От толкова камери имаше едно ревю на Жан-Люк Амслер, много известно световно име и той ме вижда, защото на предишното ревю съм била и пред всичките казва, Мариана, камхия, Мариана, мятаме пред всички. Страхотно удовлетворение за мен, че аз съм българка. Неговите колекции ги няма в България, нали? В случая не му да. Правя никаква реклама на никого. Ни говорим но за световната дизайнер, мода, сметка, те казват, това е много хубава страна. Ние сме виждали кадри или негови познати, негов приятел е бил тук. Значи ние трябва да ценим това, което имаме. Тази уникална природа, която аз смея да кажа, няма никъде другаде по света. Такова уникално съчетание. Златния пясък, високите планини. Зеленото чистата... с златното, виждаш зеленото, ли, ние сме ето, актуални. Да, асоциацията, да. Но когато ти казваш нали, за цветовете, нека да се върнем назад. Предишна година да. Беше синьото актуално. По-предишни години червеното се слагаше за акцент във всяка една колекция. Дори и сега. Погледни колекцията на Валентино. Според мен, също има червено. Червеното трябва дори да присъства като една червена рокля. Или... Като аксесуар, като аксесуар в гардероба на всяка една жена. Точно така. И аз по същия начин смятам, че независимо те не го слагат като топов да топ тази година. Ти трябва да имаш билото, да имаш червена чанта, червени обувки, както ти в случая. Ето, както аз имам червени да, обувки. Аз съм с червени якета, което ти носи някакво допълнително удовлетворение. В същото време червеното пази от уроки, нали знаеш? Много хора, но ми се иска да поговорим за това как влияят цветовете и защо според мен ги избираме подсъзнатно. Казваш, и е наистина така, както се замислиш, сутрин ставаш, поглеждаш се в огледалото и си казваш, добре, сега какво да облека? Мислиш си дали какъв да бъде модел или в какъв цвят да се облечеш? Първо мислиш цвета. Нали първо, така? Да. Първо мислим цвета. Подсъзнателно го мислиш цвета. Не се чувстваме добре, ако сме кисели, ако точно нещо не така. Ни е готино, решаваме, че
Нещо черно най-лесно. Или нещо в сивата гама, в кафявата гама. Точно така. Когато обаче сме в много хубаво настроение, някак си искаме да облечем бяло, тези светло, бебешките ярко, тонове, ярко, шарените дори по мотиви. По същия начин, да, вярно така е. Ние с тебе не сме психолози, но много добре психологически мислим. Защото се интересуваме от мода. Естествено. И помисли с нещо друго. Човек с тъмни помисли, може ли някога да облече бяло? Никога няма да облече бяло. Аз имам такива познати, които нямат никакъв друг цвят, освен черен в гардероба си. И аз имам Но ще такива. Поговорим за тях, което? Ще вникнем в тяхното подсъзнание. Трябва да видим рекламите и ще се върнем отново на темата за цветовете. Останете с нас. Получихме много полезни съвети от видеото на Бойка Делиева. Изключително интересни и любопитни неща чухме за всяка зодия. Познахме всеки, си някои всеки чу за своята познаха зодия. Познаха ни без да ни познават. Ето, на мен ми казаха червено и синьо. На мен пък ми казаха светове. Кафяво, черно и сиво, което, между другото, аз гледам да през зимата нося, ако трябва да съм честна, но гледам да го избягвам през така пролета и лятото. Но пък ето, че но защо пък, виж, ето, например, аз вчера пак гледах, пак Рабан. И за лятото в колекцията си от Кутюр дава бяло и черно. Той е човек на контраста, на противопоставянето. Но и за лятото дава за нали, пролет-лято. Отново има черни. В черно туалети, което няма нищо лошо. Ако искаш да бъдеш елегантна вечер или на някакво обикаляки парти. Обикаляки магазините, като цялостната тенденция според мен за пролета ще бъде именно тези бебешките цветове, светлите тонове на розовото, на небесно-синьото, ментата. На ментата, да, на, на много бледо-жълтото. Да, тези цветове като че ли ще бъдат акцент преди през пролета. Преди патешко жълто, бледото. Да, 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 точно така. Всичко бледо, което да, е, което е в същото време някакво цветно. Такова настроение, някакъв полъх към детството. Към, защото нали, 2017 годината на петела, това е годината на раждането, на създаването. Така ето, го че дизайнерите гледат много дълбоко нещата. Естествено, да, да. Нали, все пак това ни зарежда от сутринта, както говорихме с тебе. И по някакъв начин определя деня ни, примерно подсъзначалното и ти самата каза, когато излизаш сутрин, си казваш, бе, аз като съм в настроение, я да си облека нещо цветно, което е в унисон на моето настроение. Или като нямаш настроение, като ти е нещо тъпо, нещо като ти е кофти, обличаш се в черно или в сиво. Е, аз, нали, съм... Според мен, обаче, когато не се чувстваме добре, може би трябва да обърнем нещата. Не трябва да веднага да грабваме черната жилетка, риза или блуза. А напротив, трябва да вземем нещо ярко, цветно, което да ни повдигне ярко, настроението. Червено, синьо. Или примерно, всеки човек си има такива моменти. Много хубаво ми влияе синьото. Във всичките нюанси. Като почнеш от млечно синьо, морско синьо, кралско синьо. Всичко, което е в синьов, някак ново усещане ми дава на мен самата. Като безбрежност, като свобода, като полъх на море, лято, албена, модна филта. Всичко, въобще свързваш го с морето, да, нормално да, каквото е, се сетиш с синьо, дори и през зимата, много обичам този цвят. Независимо, че говоря с търговци в България, едни от най-търсените цветове тази зима са от бордо до маслено-зелено. Бордото, нали, от всички нюанси, да, по-светло, по-тъмно и маслено-зелено, пак в зелената гама, но тъмното, наситеното зелено. Ние се заговорихме преди мъничко с теб, не бяхме в ефир. В момента ти си с панталон, цвят, винен бордо, цвят, да, бордо. Винен. Да. Всяка зима обаче, бордото е като че ли актуално всяка зима, защото ми прави впечатление дори в грима, в червилото, в цвета на косите на дамите. Много дами тогава боядисват косите си в червено бордо. Когато искат промяна, когато нали, смяната да, на сезоните. Да, но това се случва през зимата, в студените месеци, когато се пие червено вино. И, нали, и за червеното вино не се бях сещала. Ами бордото да, идва да, от там, да, от, и от червеното вино, така че е свързано някакси с по-студените дни. Може би искат дамите в тези студени дни да направят някаква промяна, която промяна да ги държи живи до лятото. В енергия, нали, да бъдеш ти, както се казва, енергично настроен, позитивен. Аз така се обяснявам нещата. Иначе лично аз един път съм направила такава генерална промяна, като бях 8-ми клас и гледах един филм Винету. Главната героиня, сестрата на Винету, Ребека, беше в едни гарваново-черни дълги коси. И аз викам, сега ще си боядисам косите гарвано. Те бяха много дълги, гарваново-черни такива. Леле, страхотна промяна ми. Ти не си ти. Ти не се познаваш. Аз съм правила същата, само че в цикламен цвят. Така и ли, червено? И от коса до кръста се посригаха като певицата Пинк. Ей, аз че по същия начин от черно на светло да стане, знаеш ли, минаваш през червено и косата ти става толкова. Така че бих посъветвала всички дами, които ни гледат,
Не правете генерални промени с себе си. Особено когато не се чувствате добре психически. Точно така, да. Това е, между другото, много важно. Да. Мен лично, така съм си говорила с различни коафьори и казват, когато не се чувстваш така щастлив или не се чувстваш добре или не си в кондиция, по-добре не дай да ходиш на фризьор. Да, защото колкото и добре да те направи, ти винаги ще си недоволен, защото просто ти самият не се чувстваш добре. Да, но коафьорите пък казват така, искаш ли да внесеш генерална промяна в живота си? Но не се прави, когато не се чувстваш добре. Да, но те казват, промени си цвета. Да. Подкъси си косата. Те, генерално казват, смени прическата. Разбираш кога една жена е зарязана, когато си промени прическата. Да, това казват. Според външния вид на една жена, ти можеш да прецениш какво е нейното душевно състояние. В какво равновесие в момента, въпреки, къде се намира. Въпреки, че имам и приятелки, които всеки месец си сменят цвета на косата или формата на прическата. Сменят явно гаджетата, има че нещо. Означава, ами не, не е така, но ето че... Или пък са склонни да експериментират, или просто пък работата им го изисква. Заговорим обаче за цветове, които ни влияят, как да кажа, които са свързани не само с магии, но ни влияят, може би, отрицателно на нашата енергия. Има ли такива цветове? Според мен това зависи от човека. Да. Зависи как ти си настроен, позитивен ли си. Има някои, които са енергийни вампири. Аз лично самата в студия на такива вампири предпочитам да не ходя. Да. Разбираш ли? Ето, примерно, ти ме предразполагаш. Готино ми е, говорим си, интересно е. Интересни сме си сами за себе си, предполагам, че и на зрителите. Да, може би всичко това, което може би се пише в различни статии за цветове, които може би така могат да се свързват с, че привличаме отрицателна енергия, по-скоро са самите на нас и в главите ни. Самите, точно така. Няма и как така цвета смятам, да ни да. Ако ти си позитивно настроен, няма как да насочи примерно твоята енергия да бъде отрицателна. Или пък ако си отрицателно настроен към даден човек, той няма как положително да се настрои към нея, колкото и да иска и да се старае, да ти привлече вниманието или по някакъв начин да бъде доброжелателен към теб. Как да стане, когато ти си настроен враждебно? Поставил си някаква преграда, примерно за общуване между нас, или се държиш троснато, или въпросите, искаш да го сковеш, да. Не искаш да го предразположиш. Ами аз знам, примерно, мои познати певци, актьори, които отиват или са отивали в студия различни и казват, оле, ами тя какво ли ще ме попита? Ами как ли ще постъпи към мен, към моите отговори? С някакво такова абсолютно притеснение. Тяхните пиари ги подготвят предварително. Като те питат това, ти ще кажеш това, пък като ти кажеш това, ти отмести въпроса или задай някакъв контра. Ама защо бе? Ето аз ти казах на тебе. Няма нужда от подготовка на никакви въпроси. Ние идваме, говорим абсолютно. Си, ти ме и питаш, така се получава най-непринудено да, и най-приятно за зрителя. Естествените такива контакти са естествени и на публиката отсреща, защото и на нея е интересно. Защо печелят някои от нашите политици? Защото са естествени. На обикновен, на говорим език, успяват да предадат проблемите или нещата на хората. Мислиш, хората че да ги разберат, за това печелят. Както и, примерно, някои колеги наши от медиите. Абе, говорят и неразбрано. Отсреща, примерно, студентите се чудят. Бе, той какво иска да ми каже? Защо трябва на такъв език? Език, който не ти е достъпен. Аз смятам, че когато се показваш по телевизията, без значение дали си телевизионен водещ или политик, ако не си искрен и не си себе си, а се преструваш, няма как зрителя да ти повярва. Това важи за, и за нашите преподаватели. Предполагам, и ти си била в университет. Да? Знаеш, когато се изправи пред теб един преподавател, който ти говори на неразбираем език, ми ти не можеш да го запомниш. После да го повториш, да го асимилираш в главата си, камо ли да го научиш и да после да бъдеш актуален и да го предадеш в работата си или така. Когато говориш на обикновен език на хората, така и сега. Ние им казваме какво да носят. А ако искаш, примерно, да си мислиш, че ще те предпази лошата енергия, сложи си един червен конец, облечи се в червено, независимо, че не ти е водещия цвят. Ако искаш някакво настроение, да си мислиш за лятото, морето, сините вълни, облечи се в синьо. Естествено. Ако искаш да се чувстваш като крал, вчера гледам във Фейсбук, ами облякал се човека в кралско синьо. Да, и аз го видях с едно хубаво синьо дълго да, палто, беше на синя вълна, както се казва. Да, абе и аз това са моите цветове. Любимите ми, предполагам, важно, че как се чувстваш? Ето. Как се чувстваш? Тази година ментата, зелената, грин, ами не е моят цвят, бе. Хубаво е, сложих сега заради теб. Ама не ми е цвета. Смятам, ето това е много важно. Не ми по някакъв начин зарежда цялото тяло. Особено младите момичета, нали, жените се интересуват малко повече от мода, според мен, отколкото мъжете, въпреки че и те и вече, те също, вече да, са да, много в час. Гледа последните колекции на световната мода. Ще поговорим след мъничко и за тях, но хубаво е да дадем съвет на младите момичета, които в момента изграждат своя стил. Сега едно момиче на 18 години определено се лута в стилове, гледа
кои тенденции са актуални, какво се харесва от другите, но не се замисля какъв е неговия стил. И е нормално на тази възраст, когато порасне, вече някъде към 30 години, ти си се утвърдил като личност и като стил личност, според мен. Не трябва на всяка цена всяко нещо, което е модерно, обаче да си го прилагаме към младите себе си. И да бъдат ето себе го, си. Ето го, колегите, виждаш ли колко бързо реагират? А, супер, жесток ето са. Го, да, веднага го показват в синьо. Синьото палто. Не знам защо се вижда толкова бледа снимката, но пък горе-долу стана ясно. Ясно за какво става, направихме му реклама. Направихме му реклама на палтото. Така че, ето, ние казваме за младите момичета. Всеки трябва да бъде себе си, да избере какво му прилича, кой модел му прилича, защото за тази година казват изключително, че са модерни. Няма да има вече почти къси поли. Пример, доказваме при Валентино колекция. Да. Но Dior колекция, тя показва и къси, и дълги поли. Значи всеки дизайнер е различен. Има собствено виждане за нещата. Момичета, които са по-едри в къси поли, няма да изглеждат добре. Ще привлекат погледи върху себе си. Ето, примерно в панталоните и в дънките в момента се връща модата на Чарлстон. Това, което отдавна не се е връщало. Знаем, че модата така или иначе се върти в годините. Да. Това синьо, което виждаме на нашия приятел. На мен ми е любимото също. Между другото, да, кралското синьо. Да. Ето, че мотива. Не сме но го виждали в такъв. Самото име кралско. Кралско си. На кралете. Цветът на кралете. На краля какво? На поп-фолк. Какво искаш? Защо по някакъв начин хората правят асоциации с цветовете? И подсъзнателно ги избираш. Етимологията на цвета е вътре в самия цвят. Какво казва Валентино пак за него да се върнем? Той пък е императора на модата, така го наричат. Не аз, не ти. Така пишат за него. Той казва, бялото, това е цветът на съвършенството. Облечи се в бяло, когато ти си в бяло, и най-малкото несъвършенство от твоето тяло ще се покаже, ще се види. Но когато ти си облечена в бяло, ти просто изглеждаш съвършена. Защо? Защото това е цветът на светлината, и не случайно, на блясъка. Булките са обличат в бяло, да. Сега за да бъдат съвършени. Розово, нали, пепел от рози, най-различни цветове. Крем. Понеже показахме обаче, Азис, какво е като тенденция актуалното в цветовете при мъжете? При мъжете абсолютно модата е сляпа, както при жените. Да. Това искам да ти кажа. Независимо, че един младоженец, той не може, нали, да се облече в патешко. В смисъл, той може да се облече. Но ексцентричен. Да, но традиционно, ето, младоженците, които са в костюм, задължително костюм, защото сега на модата на Париж, световните седмици, ако си гледала, показват мъже с къси панталонки, роклички, полички и така и така. Много ексцентрични, но това е за един от кутюр стил, да привлечеш внимание. Стил, да, или да бъдеш да. Примерно като певец или изпълнител. Въпреки, или че сме виждали и много casual стил, бих казал, дори за работещи мъже, бермуди за пролета лятото, да, но с сако. Естествено, с късо сако. И е хубаво да знаят, между другото, извинявай, че те прекъсвам, спрямо модните критерии, че когато си с 3/4 панталон до коляното, да речем, тип, как му казват, бермуди, да, къс панталон. Задължително нагоре трябва да си с сако. Или с лек пуловер, или с риза с навит ръкав. Или пък може ризата да е тези, които не са изрязани може да отстрани. Си с къс ръкав. То може, разбира се, но е красиво и спрямо етикетите и начинът на обличане, задължително да си с навита риза или с риза с дълъг ръкав. Според мен, сега медийно ние имаме толкова много информация. Който и да е мъж, като чукне в интернет и пише къси панталони, с какво да ги облека на работното място. Веднага ще го залее информация от цял така свят. Така е, така е. Не е като по-рано ти да се чудиш, абе какво да облека, както има някои наши стилисти в кавички български, които се чудят с какво да провокират и да. По този начин искат да натрапят мнение, че това е модерно. Да, но то си има някакви правила дори в обличането. Както е правила в сервирането на маса, така е правила в обличането на дрехи. Когато, да речеме, много млади момичета си мислят, че колкото по-къса полата и колкото по-голямо декотето, толкова по-добре. И това са погрешни представи. Това са погрешните представи. Това е хубаво да се каже. Това по този начин те биха изглеждали нелепо. Значи, смешни. Или полата е къса, или декотето е открито. Според мен, нека едно нито полата да е съвсем принципно, къса. Принципно, да, ако роклята е, да е съвсем сега, голямо. Не съвсем, но ако декотето е по-открито, нормално, да, тогава задължително полата трябва да е под коляно. Сега да не са с над нали, 4 пръста над кокълчето, примерно. Да. Но има такива поли, които са си стандарт. Може 4 пръста над коляното, което е абсолютно нормално дължина. И другото, което е, има примерно пак такива тенденции, нали, понеже си заговорихме за мъжете, в цветовете, примерно, на костюмите и за през деня, и за вечерта. Да. През деня ти можеш да бъдеш и в бледата, можеш и в тази бебешката гама. В смисъл, не в бебешко-розово да се облече, но можеш да бъде в млечно-синьо. Но, примерно, вечерта,
ако ти отидеш на парти, ти бъди в искра, ще бъди в тъмно. Зависи според това къде отиваш, къде си поканен. Ами ако си поканен на някакво парти, на яхта, примерно както френския фешен канал, много често, аз съм била гост в френския фешен канал, те правят на яхти своите партита. Ама там не съм видяла нито една да бъде с пера, с някакви такива антени или нещо. Как? Ами хората са стилно облечени, в същото време са модерни. По някакъв начин те искат за себе си, показват ни сега пак Висша мода ревюта, те искат по някакъв начин да покажат своя стил. Това, което те са обикновено ли са модели, що ме фешен канал. И въпреки всичко, те се замислят когато и къде отиват. Защото България често, българските дори така популярни личности не се замислят, когато получат покана и дрес-кодът е задължително, да речем, в бяло. Българина подценява дрес-кода, когато е получил покана, изрично и пише. На нея. И пише. Това зависи кой ти праща поканата. Като че ли... И какво пише на поканата? Ако на поканата, примерно, ти пишат дрес-код в жълто, аз мога да ги оправдая, защото аз не обичам жълтото. Нали, от години при нас е насаждан това, че жълтото е цвят, примерно, на омразата. Ми да, но когато напише дрес-код официално облекло, има такива покани, в които пише, нали, в официален стил или не визират конкретен цвят. Пак не се съобразява българин. Може един шал или нещо като акцент или като аксесуар, но това не е задължително туалета ти да бъде в жълто облечен. Абсолютно. Ти можеш да си обувките да са ти жълти, или пък чантата, или пък шалът, или пък нещо съвсем малко от твоя туалет, което пак по някакъв начин някаква съпричастност към събитието. Например, ако ти кажат цвят, който ти смяташ, че този цвят ще ти повлияе зле на твоето настроение, според мен нека да не се съобразяват сляпо с тези неща. Но понякога и тези, които организират тези шоута, те пък не се съобразяват въобще с световните вълни. Те си праскат някакъв цвят, който им е модерен на тях или им харесва и въобще няма никаква връзка с всичко останало. И в крайна сметка, извода от целият ни разговор е, че важно е да гледам по-позитивно и когато дори не се чувстваме окей, да изберем нещо по-свежо, което да ни усмихне. Или по-ярко. Или по-ярко, да. Просто за да се чувстваме по-добре и да се харесваме. Стигнахме до там, че нашите цветове, моите и твоите, това са ни ярките цветове, които създават настроение, усещане за приятно изкарано време, обстановка и положителна енергия. Точно. Защото така. В основата на всяко едно общуване, за мен, това е енергията. Много ти благодаря за това, гостуване. Беше ми изключително приятно. И на мен и това, също... че видяхме тези световни ревюта, със сигурност сме били да полезни. Казвам, те са много, които със сигурност сме били полезни на зрителите. Благодаря. Отново ще се видим, за да говорим за мода. Благодаря ти.